От 31 май до 2 юни на парк Острова в Пазарджик се проведе национално ученическо състезание по автомоделизъм и корабомоделизъм. В неделния ден бяха проведени общо 4 старта. Екоексперт за участници от 3 до 7 клас, екоексперт състезатели от 8 до 12 клас, екостарт 3-7 клас и втората възрастова група 8-12 клас. Преди награждаването, ето и какво споделиха някои от участниците и бяха ли доволни от проведените стартове. Ето, че състезанието днес приключи. Да те попитам, какво ти е обобщението? Доволен ли си от това, което показа по време на своите стартове? Доколкото разбрах, 4 старта си направил, нали? С този модел, да. И какво направи през отделните? Всеки един искам да ми разкажеш набързичко какво се случи. Първо карах с моя стар модел, не направих нещо особено, 30 обиколки. Втория го карах с нов модел, на който не съм свикнал и не направих много, към 28. Третия се ударих и спрях към половината обиколка и четвъртия сега мина и минах през пръчка и спрях. Можем да кажем, че ето два старта отпадат, два остават в класирането. Ти си направил точно това, два силни старта и два по-слаби. Горе-долу. Знаеш ли кой си в класирането, което е генералното, или все още не си погледнал? Все още не съм погледнал. Ще видим награждаването, пожелавам ти успех. Мерси. Децата бяха много развълнувани от участието си в състезанието и всяко от тях се направи едно обобщение върху какво е необходимо да се поработи за в бъдеще. Нека първо да ни представиш в кой клас участва в състезанието. Аз участвах в F4. Вие приключахте в ранните часове на деня днес? Да. Колко старта направи? Два. Те на детското обичайно са два старта. И какво показват тези два старта? Много добре. Мога да взема медал. Трето място. Защо трето? Какво не ти достигна до първото? Направи няколко грешки за това. Я ни кажа къде бяха тези грешки, да разберем ли, че в горната част, горната врата отново е била трудна? Да. На всичките стартове те са два, така да кажем, но все пак и пред двата ли там ти беше грешката? Да. Никъде друга да нямаш? Не, само там. Пожелавам ти успех, защото разбрах, че при вас има интересна конкуренция, така че можем да стискаме само палца за награждаването. Благодаря. Имаше и състезатели, които не бяха много доволни от показаното, но за сметка на това бяха уверени, че ще покажат много по-добри резултати на бъдещи мероприятия. Състезанието приключи, вече започва прибирането на моделите. Какво е твоето обобщение обаче за тези няколко дни? Аз съм доволен. Състезавах се само в един клас, скромно, но пък мисля, че се справих добре. Доволен съм като цяло от състезанието. Да, на фона на другото момче, с което поговорихме, твоето представяне днес не е скромно. В кой клас участва? В Екоексперт. И как преминаха нещата, как преминаха стартовете? Връщам те към вчерашния ден, съботния. На моменти зле, на моменти добре. Имаше удари, имаше и добри стартове. Като цяло аз съм доволен. В събота колко старта успя да направиш? Два, нали така, или един сам? Успях да направя един по-добър и един не успях да завърша. По-добрия какъв е резултата, като обиколки, или не помниш? Не помня. А в по-лошия какво се случи тогава, че не успя да завършиш? В по-лошия си ударих лодката и не можах да завърша. А някакви поражения ли, щом не си карал, значи не са били сериозни? Има поражения, но ще ги оправя. Днес, защото все пак последен ден, има много адреналин, много емоция, всеки иска добро представяне, чака класирането. Какво показа днес? Днес показах добро представяне, добро каране, сполучи се хубава гонка и поздравя на всички участници. Подробен репортаж от националното ученическо състезание по автомоделизъм и корабомоделизъм и как протекоха стартовете на отделните класове очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.